дошъл в Благоевград. Добре, заварили. И как се чувстваш, като виждаш пълната зала, малките дечица? Много добре, изключително приятно събитие, на което много се радвам, че съм тук. Така като гледам толкова млади деца и млади хора да са събрали, много хубаво. Наистина, както каза Тити, не всички от тях са за Левски, но пък празника е пълен и под егидата на Левски. Да, нека да е под егидата на Левски, но тук всеки е добре дошъл. Все пак, в крайна сметка, това касае спорта и младите хора, така че всеки е добре дошъл. Наистина е така, но значи любовта към един клуб започва от най-ранна възраст и остава до край, до гроб. Ами, това е една от идеята на тия мероприятия, нали, да може да децата да бъдат докоснати и запалени още от малки и това да прерасне в една истинска любов към отбора. Сега към мъжкия отбор, края на марта, не мога да не те питам, има ли проблем за лиценза за Левски? Ами, проблем за лиценза няма, надявам се всичко да мине нормално и на 1 април официално да бъде обявено, че Левски получи лиценза. Чувстваш ли се по-щастлив така, че Паунсбет подаде ръка на Левски в много труден момент, но вече виждаш повече от година нещата се случват само в положителна насока? Аз много се радвам, че с Левски така развиваме, сме да твърда едно успешно партньорство. Радостен съм също, че ние сме компанията, която им подаде ръка в така труден и тежък за тях момент. Радвам се, че до ден днес сме заедно. Не мога да те питам, предвиждате ли някакви бъдещи инициативи? Били разкрил нещо? Ами, доста инициативи са на дневен ред и се работят, но когато дойде времето, ще бъдат разкрити. Откакто Станимир Стоилов в Левски, нещата са само в положителна насока? Ами, когато за първи път разговарях за Станимир Стоилов, бяха ми дали едно определение за него, което много ми допадна, че той е Айнщайн за българския футбол и той го доказва изключително треньор на изключително високо ниво и то се вижда от резултата. Публиката на Левски е може би най-голямото богатство на отбора в този момент. Ами, последните 2 или 3 години мисля, че публиката на Левски показва не само, че не само в България, ами и по целия свят са единици, да не кажа, не знам колко са, нали, феновете, които могат да се похвалят с нещо подобно с това, което направиха феновете на Левски. Сега, едва ли точно ти си човек, който трябва да питам, но като че ли Левски този път случи с бразилците? Ами, да, ще го оставя това на спортно-техническите хора. Аз като фен мога да кажа, че на мен ми харесва как играят и смея да твърда, че тук нататък ще става точно по-добре.